Добре, сега платим, ще стрелваме как да катерим камъните, което са до водопада. Така, първо ще минем тук надолу, някак си. Ето така ще клякна. И тук. Ето дойдохме до тази позиция. Сега ето там ще заобиколим и ще отидем натам. Така. Ето. Ой, за малко да падна. Ето, внимавам. Ето, идвам тук. Хоп. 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 Ето тук. Сега ще минем ето от тук. Да стигнем натам. Ето тук до този камък. Сега тук. И ето тук. Сега ще минем натам и ще видим водопада. Красивия водопад. Ето, вижте. Минаваме тук по камъните. Идваме. Хоп. Ето тук. И ето го водопада. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала и да натиснете по един палец нагоре.